Така започва моето пътешествие с полет от Мадрид до Хавана, Куба. Полета е около 10 часа, наистина си заслужава, има уникални гледки и веднъж като наближаваш Куба и усетиш самата вибрация на Хавана е уникално чувство, защото наистина е място, където трябва да го усетиш, не е просто да го видиш. Самата култура сякаш е замръзнала във времето с тези всички коли, кадилаци, шевролети, волги дори, но наистина богатството е самите хора, културата и наистина се усеща човешкото. Обожават да танцуват, трябва да пробвате мохитото в Бодегита Дель Медио, Ла Флоридита, това е бил любимия бар на Хемингуей, и наистина да се насладите на Хавана Виеха, да се разходите по вибриращите улици, архитектурата на някои от сградите. В момента се намирам в хотел Кимпийски, където се наслаждавам на залеза и Ел Капитолио в ляво. Наистина уникално място.